Здравейте! Ще ви покажа 6 производителя на панорамни камери. Някои сигурно сте ги чували, други не сте ги чували, предполагам, защото не можете да ги намерите в България. Поръчват се само онлайн, ако решите да вземете тяхна камера. Първият производител, отзад напред започваме, това е фирмата, това са камерите, имат така наречените консуматорски камери, няколко модела предлагат, доста богат избор от камери на тази компания. Имате професионални камери, тук може да влезнете да разгледате спецификациите на камерите, ревюта има, рекламни клипчета, снимки, видео. Тук много важен раздел за сваляне раздела. Предлагат програма за обработка на снимките и видеята от своите камери. Тази компания заслужава внимание, макар и да я няма представена в България. Влезте и разгледайте. Линкове към сайтовете ще сложа под видеоклипа. Втората компания е тази. Също с богат набор от камери. Повече от 2-3 камери предлагат, а са води за малка компания. Влезте, разгледайте също какви са, що са, цени, спецификации, ето най-различни, 200 грама, 700 грама, най-различни са. Сайтовете са много хубаво направени, цветни, прекрасни сайтове, много сходни един с друг. Следващата компания вече започваме с имена, които сте чували. GoPro. Компанията, това е най-новата им камера. Те имат само 2-3 модела до сега, много скромни. В панорамните камери, това е Max 2. Също така влезте, разгледайте спецификациите, цената, аксесуарите, имат ли софтуер, нямат ли, как обработват снимките и видеото, в какви формати и така нататък. Това е Max 2 на GoPro. Следващия производител DJI Osmo е модела, сходен външен вид, сходни спецификации, сходна цена. Имат само въпросния модел DJI. Това е първата им панорамна камера. Влезте в сайта, разгледайте, заслужава си да видите спецификации, ето 120 мегапиксела снимка и така нататък. Какъв сензор предлагат, сменят ли са лещите, не се ли сменят лещите, важни неща при избора на панорамна камера. Следващия производител е този Ricoh. Предлага също панорамни камери, но няма нови модели. Той е от пионерите в панорамните камери, старата школа. Тук може да видите цените от близо 400 евро до 1299 евро за камера
Влезте, разгледайте спецификациите на камерите, качеството на снимките. Има тук няколко примера, външни и вътрешни. Ето може да движите във всички посоки. Има реални примери как снима камерата с всички ефекти и дефекти в реално време. Ето тук може да видите. Тук даже хората не са си изхвърляли буклука за тази снимка. Може да ги видите в останалите сайтове са само рекламни снимки без реални. Ето тук отраженията. Виждате как въпросната камера има недостатъци. И на първо място в света на камерите Insta. Най-богатият избор от камери и аксесуари и софтуер и какво ли не за вашите камери. Това е най-доброто на пазара, което се предлага. Виждате X5, X4, X още 3 по-стари модели. Влезте, разгледайте, ще си харесате нещо. Много е важно да знаете при избора на панорамна камера да гледате много клипове в YouTube. Да не гледате само рекламата, защото може да се прецакате жестоко с камерата. Да дадете 1000 лева за камера да снима само примерно снимки в JPEG. Затова много внимавайте какво взимате, на коя компания е камерата, имат ли поддръжка, нямат ли поддръжка на софтуера, как става след снимките, обработката, как се работи с програмите, бавни ли са, лесни ли са, защото на външен вид и на спецификации камерите са сходни, а реалната работа с тях е много различна и много специфична. За това, коя е вашата най-добра камера според вашите изисквания и претенции за най-добра камера на пазара. Най-добра камера на пазара се води тази X5, близо 600 евро. Има я на разни промоции до 510 евро комплект. Може да си вземете. Влезте, разгледайте ги сайтовете внимателно и преценете за вас най-добрата панорамна камера, коя е и съответния софтуер за нея, как се работи и как се обработват снимките и видеята от въпросната камера, защото, както казах, ще дадете 1000 лева за камера, а тя снима само в JPEG и снимките са гадни без обработката в последствие. Линкове под клипа. Приятно разглеждане на сайтовете и ви пожелавам.